години са убили учениците, което ще казва Жак. Точно да иска да нарича Жак. Приятели, всъщност така го нарича вечер, която се надявам, че за нас ще има много хубаво преживяване. Тази вечер вие сте гости на една тема, на един автор, който много обичаме всички, предполагам, в тази зала, или някой не го познава. Ще има тази уникална възможност да се запознае с него, защото наистина се струва. Клайв Стейплс Луис. Клайв Стейплс Луис, Джак, скъпоценен приятел. И озаглавихме. Това е една вечер, която повече от година имахме желанието и така тя озряваше бавно, докато накрая просто се случи, за което благодарим сърдечно на Параскева Бонова, Пеги Бонова, по-известна като Пеги Бонова. Човек, който е голям фен на Луис, познавач на неговото творчество, която в рамките на презентацията си ще ни разкаже за Луис, за приятелството и за неговото творчество. Клайв Стейплс Луис е известен на българската публика през 1996-та, много далечната 1996-та. Излезе първото издание на, може би, една от най-известните му творби, Писмата на душеварница. Радвам се да споделя, че всъщност това издание е наверен съвместно с издателство Славика. И то е с... Вече тази книга на практика не може да се намери. Даже виждате ли, тук има плакат на веренското издание на душеварица, тъй като се оказа, че за наш срам нямаме дори бройка в издателския архив. Това е изданието на Славика, която е с един много хубав превод на Ралица Ботева, наистина много добър превод на български. Тя не е лесна за превод, тази книжка. Преди нея, още през далечната 1991-1992 година, непосредствено след промените в България, когато вече можеше свободно да се издават книги и сам издател стана в историята, издателство Нов човек, това е една от първите техни книги, тогава, която издаваха, Обикновено християнство. Разбира се, в това издание има какво да се желае, технически, професионално, но съдържанието е на достатъчно високо ниво, защото то, слава Богу, не зависи нито от издателите, нито от коректорите, от автора. За голямо съжаление, през годините Нов човек след Верен издадоха доста заглавия на Луис. 4 пъти любов, Проблема болка, Чудесата, Великата раздяла. Издателство Труд, в последствие първото издание не беше на издателство Труд, издаде Нарния преди години. Аполо Прес, да, така се казаха. Аполо Прес, значи това беше пак през 90-те години на 20 век. И по-късно Труд издаваха новото издание на Нарния, 7-те части. За съжаление, в момента единствено 7-те части на Нарния са на българския книжен пазар. Много хора задават въпроса защо. Разбира се, всеки издател иска една книга, която се търси, която се чете, автор, който се обича да бъде преиздаван и да бъде на разположение на публиката. Аз съвсем накратко ще отговоря на този въпрос. Значи с авторските права, темата с авторските права на Клайв Стейплс Луис е много трудна. И съвсем скоро имахме разговор с Васил Папратилов от Нов човек. Те правят всичко възможно, полагат много усилия да получат правата за нови издания, но за сега удрят на камък, както се казва, така че очакваме все пак това в бъдеще да се случи. Огромен тираж, който е на практика изчерпан. И всъщност тази вечер ние сме подготвили за всички вас, нашите гости, натръпване по един екземпляр от тази книжка, която е подарък. Това са последните екземпляри от тиража, ние вече ни я продаваме. Това е просто жест към автора и към това, че вие сте отделили времето си, за да споделите с нас тия 2 часа. Но след като Пеги свърши нейната презентация, тук има една традиция, която предполагам тези, които са присъствали на други събития, знаят. Винаги има една скромна почерпка, чаша вино, има чай, кафе и имаме време в рамките
час и нещо, в което може да говорим свободно, да се видим, да общуваме, да задавате въпроси към нея. И това време за нас е много ценно, това споделено време, така че много ще се радваме да се видим с всички вас след като свърши презентацията. И преди да й дам думата, искам специално да й благодаря. Да й благодаря за това, че тя се ангажира. Аз се запознах с нея задочно, сега покрай тази презентация. Много се радвам, че се запознахме. Благодарение на Влади Личинов, на който също му благодаря. Той беше човек, който ми даде идеята да я представи. Заповядайте. Здравейте, много ми е приятно да ви видите. Надявам се да ми извините, че си държа текста пред мене. Не знам дали знаете, но Луис е имал голям проблем с спомнянето на цифри. Което е ужасен проблем и за мен. Аз имам страшен проблем с спомнянето на цифри. Примерно трябва да превеждам нещо, обикновено в църква, и някой каже стих. Аз се опитвам да си запомня номерцата на стиха и забравям всичко останало след тия номерца. И така, затова за мен е по-лесно да поглеждам, да съм сигурна, че датите, които ви казвам, са верни, а и да съм сигурна, че следвам редът, който върви презентацията. Не знам дали сте чели хрониките на Нарния, но Пламенето на разсъмване ли беше, където се казва, че има на момче на име Юстас Кларенс Кръп и почти си заслужаваше името. Клайв Стейплс Луис визира себе си. Ненавиждала и Клайв, ненавиждала и Стейплс. Не знам дали това е причината да се самонарече Джак. Но е много трудно на български да кажеш къса Луис. Ужасно звучи. Така че, може би ще му казваме C.S. Луис, само Луис или, както са го наричали всичките му приятели, Джак. Предполагам някаква представа за него, защото с тая презумпция дойдох и аз и съм ви приготвила по-непознати факти. Няма да минаваме върху най-типичните, които може да видите във всяка уикипедийска страница или каквато и да е погълнете. Но само ще кажем стандартното, че е роден в Белфаст 1898 и умира на 64 години през 1963 година. Той всъщност израсва в много добро семейство. Майка му и баща му са много любящи родители. Къщата е заобиколена отгоре до долу, коридори, библиотеки с книги. И той и брат му са имали възможност да пораснат в приказна земя. За съжаление обаче, майката на C.S. Луис почива, когато той е дан на 9 години, който обръща живота им надолу с главата почти. Много после ще разкажем повече за него. Първо да кажем, че това е авторът, който е най-известен с хрониките на Нарния. И си мисля даже, че по-често може да чуете, знам кой е автора на хрониките на Нарния, но сигурно няма да чуете името, защото наистина не е лесно запомнящо се с двете буквички, с които той го изписва. Явно наистина не си е харесвал името. На българския пазар всъщност Луис е известен пак така, най-вече с хрониките на Нарния. И аз тук, както каза, Бърка се. Ето, мина. Така ли? Добре. Да. И аз съм ви сложила само за пример от изданието на Апол през кориците, защото ми се струва, че много добре хващат повествованието. Нарния имат отпечатък на средновековната литература, колкото и да ви се струва странно, и тия корици страшно много ми пасват на повествованието. По-слабо известен Луис е с трилогията за професор Рансъм, а пък с християнските среди е известен с тия книги най-вече, които ги има и на българския пазар. За съжаление вече мисля, че нищо няма. Нищо няма. Даже и застигнат от радостта изчерпана. Имаше в някои книжарници доскоро, но може би вече не. Не. Защото аз скоро я поръчвах, може би преди една година, но знам сега вече дали я има. Аз самата дойдох при Луис с обикновено християнство, много впечатли тази книга. И години наред всъщност много повече се впечатлявах от апологетичните му книги, отколкото от повествованията му. И примерно аз ненавиждам научна фантастика и много късно прочетох трилогията за професор Рансъм, просто защото си мислех, че ще е за планети, за кораби и така нататък и просто стрелях от нея. И когато я прочетох, на мене си не беше яд, че толкова съм чакала да я прочета. Сега ще ви покажа. Това са книгите, предназначени за широка публика, които Луис е издал. Някои от тях при живе, някои от тях след смъртта му са издадени. Като
Имате предвид, че действително това е само за широката публика. Общо изданията на Луис, апологетични, научни, литературна критика, есета, теологични, са около 20 страници, плътно списък, формата А4. Може да си представите за какво количество произведения говорим. Например, веднъж гледах документален филм, не мога да си спомня името на филма, но в него се коментираше, също от академик беше, че по количеството материал, което Луис е успял да произведе, човек би предположил, че тук говорим за някой, който живее почти монашески живот и единствено чете и пише. А интересното е, че е страшно противоречиво това, защото Луис е бил засипан от всевъзможни задължения, при които е цяло чудо, че изобщо е успял да напише каквото е написал. Животът му изобщо не е бил лек и всъщност винаги е бил заед със страшно много други неща. Как е успял, е цяло чудо. Просто е необяснимо. На мен ми се струва, хората би могат да кажат, примерно, че е имал много голям талант, че гения му е бил да пише, да произвежда. Аз си мисля обаче, че движещата сила в живота на Луис е любовта. Той се влюбва в поезията първо, после в художествената литература, в някакъв момент се влюбва в Бога и накрая и в хората. В тая последователност върви любовта му, обаче определено ми се струва, че това е движещата сила в живота му. Просто без любов не виждам как е възможно да се произведе такова количество литература. Точно за това ми се иска да говорим за Луис в качеството му на приятел. Знам, че е малко странно на фона на толкова добри произведения, обаче ако познавате поне малко живота на C.S. Луис, ще се изненадате, че този човек е бил много повече от писател. И че хората, на които е докоснал живота, са го запомнили за цял живот. И най-вероятно това е и силата за самите произведения. Повечето от академиците имат късмет, ако книгите им са в обращение 3 години след като са ги написали. Говорим за академична литература. Академичната литература на Луис е в обращение и до ден днешен. И интересът към нея не спада. И според мен не спада именно заради това. Има нещо в това съдържание, което е нещо повече от добър професионализъм, от талант за писане. Действително има някаква тайна. Ако можем да си обясним с любов, добре, ако имате друго обяснение, после може да ми кажете. Така че аз си мисля, че ако примерно Луис го сложат да бъде един от супергероите на Марвел или на Дисни, суперсилата му щеше да е приятелство. Просто да се запазва пълнотата или ценността на самата дума. Една от препоръките му към деца, които са се опитвали да пишат произведение, никога, ама никога да не използват преувеличение, защото когато дойде ред да използваш думата, която се използва за преувеличение, вече няма да имаш дума, с която да опишеш следващото по-високо чувство. Така че наричаме Луис супер приятел, защото не може да ни чуе. И ще ви разкажа малко повече за него и за приятелствата, които е развил, които е вложил, които е разработил през живота си, ако мога така да се израза. Като ще ви представя, предполагам, около 1/3 от приятелите, но иначе няма да ни стигне вечерта. И може би някой път ще говорим за другите, или пък, ако се интересувате, може да прочетете, има много биографии за Луис. Спомните ли си как започва Лъвът, тещицата и дрежникът? Там се разказва за 4 деца, които биват евакуирани от Лондон към професорски дом, защото Лондон е под бомбардировки. Историята си има истински еквивалент и Клайв Стейплс Луис е един от тия хора, които приемат деца-бежанци в дома си. Интересното е, че имаме странични разкази за това и примерно едно от момиченцето, което е настанено в дома на Луис, разказва в писмо, че когато за първи път го е видяла и се е сторил много вехто облечен, грамаден и е заприличал на градинар. И тя взела и му го казала, вие ли сте градинари. При което Луис изпукнал и се смял от сърце. И тя разказва, че всъщност е била страшно обичана в този дом, че са били много добре хранени, за разлика от много други деца, които са оплаквали от малките порциони храна, че са имали възможност да се запознаят с работата на инклините, да взимат книги и да разговарят с него. Тя казва, това са 2 от най-щастливите ми години и особено най-щастливите ми години по време на нейното детство.
Също се говори за този период от времето от викария, който е бил в църквата, в която Луис се посещавал. И той разказва, че Луис е бил изключително щедър към децата. В съседство е имало деца, на които той е позволявал да играят в двора му, да плуват в езерото, което е близо до къщата му, опитвал се да ги учи да четат. Имало дете, което така и не е успял да научи да чете, но е вложил всичко от себе си и е прекарал много време в опити. Човекът е бил изключително търпелив. Ако можете да прочетете за различните неща, които е търпял и се опитате да се поставите на негово място, залагам се, че просто няма да успеете. Луис също казва, пише в писмо, не си спомням на кой, но той казва, къщата ми сега е пълна с деца. Тогава, когато са били децата бежанци. Той казва, аз съм ребен и никога не съм имал допир с деца и никога не съм знал колко страхотни са те. Има много за какво да благодаря. Интересното е, че той е имал много необичайно отношение към децата. Отказвало е да ги нарича дечица, дечковци. Той смятал, че те са личности, равнопоставени на възрастния човек. И разказва веднъж, че е бил в един ресторант в хотел и казва на висок глас, мразя сините сливи. И от съседната маса, 6-годишното дете казва, аз също. Той казва, ние се погледахме, изобщо не ни беше смешно. Няма нищо смешно в ужасните гадни сини сливи, но за първи път дете и възрастен се срещнаха като равни. Казва, съчувствието между нас беше мигновено. Всеки път, като чета такива истории от живота на Луис, просто се смайвам какво е било отношението му. Той действително е считал всеки човек срещу себе си. Образован, богат, беден, заравен, даже не само заравен, а и за по-горе от него. И може би там е тайната. Човекът просто е обичал другите хора. Когато е на 60 години, или някъде там малко преди 60 година, Луис се жени за Джой Дейвидман. Тя е американка, с 2 деца и съответно той става доведен баща на 2 момчета. Мисля, че си бяха Дъглас и Дейвид Грешъм. И повечето от историите, които са запазени от това време, са от по-малки от 2 деца, Дъглас. Но той разказва, че те са били страшно непослушни и 2 деца. Тичали се нагоре-надолу по стълбите, дигали се много шум, а Луис е бил закрепен от работа и съответно майка им е правила забележка, забранявала е да влизат в стаята, когато той е имал работа. Децата обаче изобщо не са слушали и няма са влизали в стаята да го питат нещо, защото са имали претенциите, че само той знае отговор на въпроса. Интересното е, че Дъглас Грешъм казва, че Луис нито веднъж не се е ядосал. Спирал работа и е отговарял на всичките им въпроси. И когато го питат в интервюто защо мислиш, че е така, той казва, защото Луис вярваше, че живота протича в прекъсванията. Той смята, че времето, в което някой ти наруши графика и иска нещо непредвидено от теб, вероятно е най-ценното време от живота, защото някой има нужда от теб. Аз не мога да си представя как да не се ядосам на дете, което тича нагоре-надолу всеки ден след ден, но Луис е можел. Не знам дали знаете, но Луис е имал проблем. Баща му е имал само по една става на палците. Съответно и 2 деца, Лорни и Луис, наследяват същия дефект, имат по една става на палците, от което стават супер непокватни. Луис казва, че като дете много е искал да може да си построи кораб, да направи нещо в сърцете и никога не се е получавало. Отначало си мислял, че това е голямо нещастие. След това е решил, че може би трябва да опита да пише. И в един момент се оказва, казва той, че може да опишеш кораб, какъвто никога сърце не можеш да направиш, даже и да си сръчен. И се оказва, че това е голямо благословение, защото той започва да пише и още от деца с брат му пишат детски романи или тяхните си фантазии. Но наред с това, че е имал проблеми в сърцете и че е бил непокватен, всъщност е бил и трудно да искал да рискува нищо друго, освен да ходи по равна земя. Да, обаче, доведения му син Дъглас е накарал майка му да му купи маничък каяк, дървен каяк. И много е искал Луис да се качи на този каяк. В крайна сметка Луис спомнява. Тромав, не тромав, рискувало е да падне в студеното езеро, прекусило езерото, от другата страна е излязъл и казал, благодаря ти, да имаш страхотен плавателен съд. Това е човек, който се е отнасял с такова уважение към децата и е рискувал собствената си кожа твърде често за тях. И очевидно е, че децата са го оценявали. Няма деца, които да си го спомнят, които са имали допир с него, които да си спомнят и един негативен спомен.
Добре, това бяха само няколко анекдотни случки, за да си представите за човек с такава душевност и с такава настройка към хората. А сега ще разгледаме някои от приятелите на Луис и ще започнем с брат. Луис нарича брат си моят най-добър и най-скъп приятел. Двете деца са били много близки той казва, брат му е само 3 години по-голям от него, но дори 3 години не са се усещали, били са буквално като близнаци и не е имало никакво съревнование между тях, разбирали са се много добре. Когато майка им почива на 9 годишна възраст за Луис и на 12 за Лорен, двете деца са в много голям шок. Защото майка им е била изключително любяща жена, същевременно обаче и много образована и е учила децата на всевъзможни неща и те са били запленени от всичко, което тя им е преподавала. За съжаление обаче жената се разболява от рак и всъщност няколко месеца са много тежки за цялото семейство, защото децата са отделени още преди тя да умре, заради това, че е била в много тежко положение. Когато почива, децата се отчуждават много от баща си, а баща им се затваря в себе си. И тук е малко противоречива историята, защото бащата на Луис, какво беше името, Албърт, има интересен темперамент, човек, който е с много двупосочни чувства. Той е сдържан, той е много експресивен. Луис казва, аз не знам как да му се доверя. Той беше студен, той беше много сърдечен, просто не бил сигурен как да общува с баща си. Обаче има подробност тук, че този човек загубва майка си, брат си в много кратък период, жена му се разболява от рак и след това пак за няколко месеца умира. Тоест на този човек му се наслагват някакви трудности, които най-вероятно сам не е бил да се справи с собствената си трагедия и изпраща децата в пансион, при което децата обвиняват баща си и още повече се настройват негативно срещу него. Въпросът е обаче, че по това време ирландският акцент се е гледал много високо в Англия. Те са ги смятали за селяци. А майката на Луис е била страшно образована и е искала децата да учат в английски пансиони, за да се научат на правилен говор и да успеят в живота. Но децата не са знали, че са пращани в пансиони заради волята на майка си. Мислили си, че баща им е виновен за това. Въпросното отчуждаване обаче от баща им ги сближава още повече. Двете деца стават супер близки. Едното дете пише книги за Индия, другото дете пише за някакво въображаемо царство с животни. В един момент събират двата романа, илюстрират ги. Луис се оказва и много добър художник, ако имате възможност да видите картините, много по-добър от брат му. Това е единственото нещо, с което той хвали себе си, без да влага гордост. Чертаят карти, буквално политическа обстановка. Това са деца на 10, 12, 13 годишна възраст. Страшен роман за деца. И същевременно си личи, че е роман от деца, писан за деца, а не примерно роман писан от някои родители, амбициозно, вместо децата им. За живота и на двамата се разбира много и от общата им кореспонденция, защото твърде често те са били разделени. Единият е бил в един пансион, другия в друг пансион, спрямо възрастите, но и от много разкази на хора, които са ги познавали и двамата. Двете деца учат. При Къркпатрик се казва преподавателя, след като минават през няколко пансиона и преживяват ужасни и неприятни периоди. И на това място, при този учител, който е бил учител и на баща им, и двете деца процъфтяват. Лорни, брат му, бива прият след година и половина, мисля, обучение при този човек в Кралския армейски колеж, а около 2 години след него Луис е прият със стипендия в университетския колеж на Оксфорд. Пак така в период от 2 или 3 години разлика. Първо Лорни е мобилизиран в армията, а след това и Луис. И двамата са на фронта през Първата световна война. И двамата преживяват ужасни неща, оказват да говорят повече за тях, но същевременно запазват близостта си и непрекъснато си пишат писма. Тия двамата просто не са могли един без друг. Цял живот си веят заедно. Само трябва да отворим една скоба тук. И двамата са били много умни. И Луис, когато майка му почива, започва да се чуди дали Бог съществува. До този момент човекът е вярвал по-детски или по смислен смисъл или не е много ясно, но в един момент започва да си задава въпроса, възможно ли е аджаба да има Бог, при положение, че такива ужасни неща се случват и то на такива добри хора като майка. С времето това съмнение продължава да расте и в един момент
и заради арогантност, и заради много висока интелигентност, Луис започва да се присламчва към материализма. И наред с този материализъм в тинейджърските години, той започва да развива и някакво високомерие. Той сам казва за себе си, че гордостта е големият му грях. И че това е нещо, с което най-много е трябвало да се справя. Дали това е било една от причините, но двете деца започват открито да се подиграват на баща си в писмата си. Примерно баща им е говорил с типичен ирландски акцент и двете момчета, вместо да казват примерно баща ми, в писмата са казвали господин къде е идол? Къде е идол? Някакъв некултурен начин на изразяване. И много дълго време не намират никакъв общ език помежду си. Нищо, че баща им всъщност прави всичко възможно, за да си възстанови връзката с двете момчета, но двете момчета не намират общ език с него. Може би защото всъщност баща им се опитва да се прави на техен приятел, а не на баща. И за това, че темпераментите като характери са били много различни, но минава много време преди двамата да осъзнаят, че са лоши синове. И всъщност Луис много добре го разказва в неговата си автобиография, че сега си дава сметка, че баща му не е носил толкова вина, колкото и те са с брат му. Бащата на Луис почива 26 годишна, мисля, че Луис или нещо такова. Отношенията им така и не са заздравени. Това е едно от големите съжаления и на двамата братя. По това време Луис вече е вярваш в някакъв бог, или както казваме ние, деист. Въпреки че с неохота вярва, той вярва, защото всъщност логически започва да си дава сметка, че предишното му вярване или невярване не е обосновано интелектуално. Минава още една година или 2 години вече след като баща му е починал, когато Луис приема Христос като спасител и започва да следва Христос и християнството като истински вид. Но да се върнем на Джак и на Уорни. Уорни остава в армията, като неговата идея е да се пенсионира рано. Той отива и на Втората световна война като офицер, като снабдяващ офицер. Не е изпратен на първа линия, но нещо там го пречупва. Уорни се връща пристрастен към алкохола. Се почва да пие доста редовно, въпреки че е бил, така да се каже, весел алкохолик. В смисъл не е бил проблемен, изключително културен човек, цял живот, джентълмен, но алкохола му става слабост, което същевременно ражда у Луис тревоги за брат му, за това как ще се справи в живота. Само по някаква причина Луис е знал, че ще си тръгне от този свят преди брат си и всъщност много се е притеснява, какво ще стане с брат му, когато не го няма. Двамата братя купуват къщата в Хилмс, която е извън Оксфорд, и цял живот прекарват живота си заедно, живеят заедно. Много има какво да се разкаже за двамата братя, но просто исках да видите взаимоотношения между двама души, братя или не, които са приятели за цял живот, които живеят заедно цял живот и любовта им един към друг не угасва. Ще ви кажа един пример, с който да завърша за тяхното приятелство. Към края на кариерата на Луис, той има около 30 години в Оксфорд, в които е преподавател на ниска работна заплата, буквално изцежен от работа. Така и не е признат от колегата на приятел към него в Оксфорд. Най-вероятно, защото той е бил изключително, от една страна заради християнството му, но от друга страна той е бил изключително вокален по отношение на тогавашните научни експерименти, които са употребявали вивисекция, разрязвали са животните живи, което Луис не е могъл да понася. И е бил отявлен противник на научната катедра, съответно научната катедра му го е връщала колкото е могла, колкото е било по силите й. Така че в Оксфорд той е страшно недооценен. И по това време, след около 30 години работа в Оксфорд, от Кембридж му отправят предложение, тогавашния ректор, Хенри Уилинг се казва, му отправят предложение да оглави катедра по ренесансова и средновековна литература. Луис му отказа. Това е една много дълга история, много накратко ще ви кажа, но историята е невероятна. Луис цял живот мечтае за такова нещо. Катедрата е направена специално за него, в истинския смисъл на думата. Толкова убеждава ректора да направи катедрата. И по принцип не е имало катедра по ренесансова и средновековна литература. Обикновено са били две отделни. На Луис това са двете страсти и той е един от малкото учени, които и до края на живота си твърдят, че двата периода трябва да са съединени и че всъщност историческата
граница между двата е изкуствено наложена. Той отказва. След един месец предложението му го отправят още веднъж. Луис отказва. Отказва се, че всъщност много се притеснява, че брат му като алкохолик няма да се справи самичък, ако Луис се премести да живее само в Кембридж. След около 2 месеца работата се предлага на друга жена, не мога да си спомня името, съжалявам за това, но се предлага работата на друга жена. Жената отказва. След още един месец някъде, Толкин успява да убеди Луис да приеме предложението за работа, намират начин как да пътува до там, как да остане да живее с брат му само и само двамата мъже да не се разделят. Но Луис отказва мечтаната си работа заради брат си, защото обича брат си повече от мечтата му, дето му е сервирана на тепсия. А той даже не знае, че катедрата е направена специално за него. Години след това, след като Луис почива, жената, съжалявам, че не мога да си спомня името жената, на която предлагат работата му, защото той го казва, имам убеждението от Бога, че мястото не е за мен. И буквално 3 месеца пазят мястото за него, при положение, че всъщност вече и ректора се е чудил какво да направи по въпроса. Толкова за двамата братя. Следващият човек, за когото ще разкажем, е Пади Мур. На картинките виждате майката и сестрата на Пади. И също мисля на една от снимките е Луис. Видите, с възрастната жена. Много са налети снимки, долу също е Луис. За съжаление, качеството на снимките от това време е ужасно, почти не се вижда нищо. На 18 годишна възраст на Луис го приемат в Оксфордския университет. И не се минават, мисля, 3 седмици, когато ги привикват, мобилизират ги в офицерския корпус, като преди това ги настаняват на някакво обучение в съседен колеж. Там в една стая той е настанен с Пади Мур и двете момчета се спределяват. Стават много близки. Пади ги го среща с майка си, тя е била на 45 години тогава, и с сестра си, сестра му е Морин, тя е била маничка на 11 години. Луис се привърза много към цялото семейство, обиква ги. Много от биографите твърдят, че е имало увлечение към майката на Пади. Вярно ли е, не? Май е вярно, но няма да се оплесваме към такива неща. В крайна сметка, двете момчета си обещават едно на друго, че ако някой от тях загине на полетата бойните във Франция, другото момче трябва да поеме грижата за родителя, който остава жив. Дали за бащата на Луис или за майката на Пади, без значение. Обещават си и мисля, че не се минава и цяла година, Пади е обявен за изчезнал от неизвестност. По същото време Луис е ранен от шрапнел. Той до края на живота си носи части от този шрапнел в тялото си. Много зле е ранен, връщат го в болницата и там го посещава майката на Пади. През цялото време стои с него, жената чака и вести за сина си. Не се минава, мисля, и месец, намират сина и потвърждават, че той е мъртъв. През това време бащата на Луис така и не идва да го посети. Няма обяснение какво се е случило там, нищо от биографията не навежда на някаква мисъл, но това още повече затвърждава връзката, семейната връзка между Луис и семейството на Пади и те се живяват заедно. Той поема отговорността си да се грижи за майката на Пади, превеста се да живее в тях, след това се местят на няколко места и в крайна сметка купуват тази къща Тилс, която остава и до края на живота му. Негова и която до ден днешен е нещо като музей на живота му. Интересното е, че Джейн Мур на пръв поглед е изглеждала добра дама и много добра домакиня. Много бързо възхитата на Луис отива на кино. Жената показва истинската си същност. Това е една от причините да ви кажа, че Луис не е имал време за писане и кога е намирал време за писане, просто не е ясно. Тази жена е изтискала живота от него. Буквално е имала претенции за всевъзможни домакински работи. Разхожда ми кучето, измими чиниите, каквото се сетите. Повечето от приятелите му, първото впечатление при първо посещение е било, че жената е много добра домакиня. При второто посещение вече са били наясно, че жената го тормози и използва. Госпожа Морин, Джейн Мур, живее при него почти 4 десетилетия, малко преди 4-то десетилетие да навърши, тя почива. Уорни не може да я понася. Теорията е, че само му се е задълбочил алкохолизма от живеенето там. Уорни не може да я понася, приятелите на Луис не могат да я понасят. Доколкото знам, и дъщерята не е очарована от собствената си майка. Жената е била с изключително опресивен характер и освен това е била и
мрънкащ човек, в смисъл много трудно можело да й се угоди. Когато почива, това е първият път, в който Луис си позволява да каже лоша дума по нейн адрес. И не знам дали може да го наречете лоша дума, но ще ви прочета какво казва той в писмо. По-голямата част от личния си живот изживях в къща, която почти нямаше спокойствие, дори за 24 часа. Безмислени спорове, лъжи, къпливи думи зад гърба, безумия и страхове. Никога не съм се прибирал вкъщи, без чувство на страх от това, каква ужасяваща ситуация може да се развие в мое отсъствие. Едва сега, когато всичко свърши, започвам да осъзнавам колко лошо е било. Не знам дали може да си представите 4 десетилетия да живееш с човек, който не ти е близък роднина, но да си удържиш на обещанието, дадено пред приятел. И да удържиш също на това, да не кажеш лоша дума или да не се оплачеш от човек, който ден след ден е повод за дразги в къщата. И за тормоз. Толкова за Пади. Пади може само да е доволен, че си намерил приятел като Джак. Следващия приятел, за който ще говорим, е Джон Роал Толкин. Съвсем скоро четох в едно писмо, част от писмо на Луис, в който той пише на някой си друг, му казва, не знам какви са средните букви на Толкин, за кое не си е спомнял името. Между другото, това е другия проблем, който Луис е имал. Не си е спомнял добре имена. Има страшно събавни истории, в които той объркал имената на хората, с които си е говорил, и хората са се обиждали, но всъщност не е било изобщо нарочно. За приятелството между Толкин и Джак се говори много. Има и книги писани по въпроса, има страшно много статии. В това отношение няма да отделям страшно много време, защото информацията наистина е много лесно достъпна и можете да я намерите. Двамата са приятели за цял живот. Срещат се за първи път при 1926 година съм си записала, в факултета по английски в колежа Мердън. По това време Луис все още е атеист и все още пази нещо от тая високомерност, за която сам разказвам в собствената си автобиография. По-късно пише в дневника си, а и в писмо до един друг свой приятел, слушайте какво пише. За Толкин. Гладко, бледо, добре говорещо момче. Няма нищо лошо в него, но трябва да му се удари един шамар. Казва се, че двамата всъщност имат страшно много общо. Луис обожава средновековна литература. Толкин смята, че след средновековната литература нищо друго не заслужава внимание. Той е още по-обсетен от средновековната литература. Двамата много обичат митове, особено скандинавските митове. Много обичат поезията. Същевременно и двамата са преживели някакви ужасни неща на фронта, за които са могли един на друг да си разкажат. И двамата загубват родителите в детската си възраст. Страшно много общо има между двамата. Изглежда, че са били и с родни умове, и като сродни души. Двамата са буквално богатство един за друг. И приятелството им продължава буквално цял живот до смъртта на Луис. Много са близки. Луис дължи много голяма благодарност на Толкин и на още един негов приятел Хюго Дайсън, защото това са двамата души, с които нощ след нощ са разговаряли на всевъзможни теми, включително митология, включително християнския мит и като историческа действителност. И след, може би, година и половина такива разговори, Луис най-накрая проумява, че християнството не е само мит в смисъла на измислица, но е историческа действителност. Тук ще отворя много малка скоба. Думата мит всъщност много неправилно при нас се разбира като нещо невярно. Ако има нещо вярно, то е мит. По-вярно това няма. Това е буквално мета-история, която е запазена от древни времена до днес и дава истина, която може да не се е случила буквално някога в историческия смисъл на това, че сутринта съм пила чай, но същевременно е по-вярна и по-истинска от всичко друго, за което може да се сетите. Луис защитава тезата, че дори езическите митове са митове, които ни подготвят за срещата ни с Христос. Във всички тях е заложена такава история, която да ни подготви за срещата с истинския Бог. И ако разглеждате митологите в тази светлина, ще видите колко е вярно. Страшно е вярно. Няма да се отклоняваме повече за тия неща. Няма да казваме и повече от хронологията на приятелството. Наистина е много добре представено в най-различни и статии, и книги. Искам и да ви прочета много кратки откъсчета от 3 писма на Толкин, в които е споменал нещо за Луис, просто за да усетите какво е усещането между тях. И едно писмо, което Луис пише до Толкин. И ще видите колко интересно. Вижда се как са близки
Вижда се как могат да говорят без задръжки и как познават съществото си до ядрото. Следващото писмо, то са всъщност две писма, откъси, които Толкин пише, ако не се лъжа, до някаква общност, до обществото на Толкин в Америка. Някакво писмо, най-вероятно това общество е било, но той разказва там за Луис. Луис беше много отзивчив човек и това беше подплатено от голямата му щедрост и способността му да бъде приятел. Точно за тази способност говорим. Луис просто наистина има способност да бъде приятел. Това е дарба, която не на всеки му се отдава и не знам на друг, на който да му се отдава така. Неизплатимият дълг, който дължи към него, не беше влияние, както обикновено се възприема, а чисто насърчение. Дълго време той беше единствената ни публика. Единствено от него дойде идеята, че моите неща могат да бъдат нещо повече от лично хоби. Ако не беше неговият интерес и необходима жажда за още, никога нямаше да завърша властелинът на пръстените. И на друго място той казва така: никой от нас не очакваше голям успех като аматьори и всъщност Луис имаше известни трудности при публикуването на Отвъд безмълната планета. И след всичко, което се случи от тогава, най-крайното удоволствие и награда и за двама ни беше, че предоставихме един на друг истории, които да чуем или прочетем. Истории, които в повечето случаи наистина ни харесаха. Много интересно това. Запомнете го, ще свърнем накрая. Интересно е, че и двамата не са впечатлени от това, че добиват слава. Напротив, считат, че им пречи. В повечето случаи се чувстват неудобно от нея. Ето писмо от Луис до Толкин и просто вижте душата на този човек. Скъпи мой Толкин, само един ред за да ти кажа, че седях до късно с нощи и прочетох до там, докъдето Берен и неговите гноми съюзници побеждават патрула на орките над изворите на Нарок и се маскират в скалите. Мога съвсем честно да кажа, че минаха години, откакто съм имал вечер на такова удоволствие. И това почти няма нищо общо с личния интерес от четенето на работата на приятел. Щеше да ми хареса също толкова много, ако бях прочел книжарница от неизвестен автор. Две неща, които силно изпъкват, са усещането за нереалност на заден план и дълбока митичност. Същността на мита е, че той не трябва да има примес на алегория от Създателя и все пак трябва да внушава зараж, че са алегория от читателя. Толкова при първия прочит. Ще последват подробни критики, включително мърморене за отделни реплики на героите. Аз имам чувството, че е било страшно удоволствие за тия двамата и да си говорят, и да си пишат писма. В интерес на истината, повечето от писмата на Луис са в такъв формат и в такава дължина, много рядко има по-дълги писма и то само ако се засягат някакви сериозни теми, в които той трябва да отдели повече време. Но това говорим за човек, който е бил скъсан от работа, но не е имал нищо против да прочита всяка следваща глава, която Толкин е писал и от Хобит, и от Властелина на пръстените. И не знам дали може да си представите като обем работа за какво говорим. Да четеш и да рецензираш работата на колегите си, защото това не е единствената работа, която е чел. Добре, и още едно писмо и ще спрем с Толкин. Преди да ви го прочета, защо ви го слагам тук. Цялата група инклиби са били хора, пушещи лули или поретели са какво едва, като не са цигари, не знам какво са пушили. Или бебели такива като пури. Пили са на воля ел или бира и са се веселяли, както се веселят старите езичници, както се казва. Хората са обичали живота, поемали с две ръце, с пълни шепи от него и същевременно са следвали Бога с чисти сърца. Те са намирали веселие във всяко нещо, радостта, не тая радост, за която говори Луис, която е купнеш към нещо наземно, но радостта от живота, радостта на човек, който познава Бога и познава ценността на Бога и собствената си, просто живее живота по по-различен начин. Но вижте какво казва в писмото си на му Толкин. Луис е все така енергичен и весел, но получава твърде много публичност, което не се харесва нито на него, нито на който и да е от нас. Питър Бъро, това е най-вероятно издание или вестник, не знам какво е честно казано, обикновено сравнително разумен, му оказа съмнителната чест да публикува за него един особено подвеждащ глупав абзац в Дейли Телеграф миналия вторник. Започваше така: аскетичният господин Луис. Бива ли такова нещо? Той избълта 3 халби бира през един много кратък разговор, който проведохме тази сутрин. Представете си, сутрин човек си бира и каза, че се въздържа от повече заради Великите пости. Имам чувство, че са били като телевизия, като ситком. Просто е било толкова забавно да си
тях. Следващия човек, за който искам да си поговорим, е Дороти Сейърс. Предполагам, е позната, тя е много известен автор. Те двамата стават приятели чрез кореспонденция. Дороти е 3 или 4 години по-голяма от Джак и става известна преди него. Дороти пише радиопиеси, в които страшно разбомба обществото в Англия по това време, защото използва вместо обичайния превод на Кинг Джеймс, нейния си превод на библейските текстове, което страшно събужда страстите в обществото, но независимо от това, всъщност пиесите имат страшен успех. След това започва да публикува поредицата детективски романи за Лорд Питър и става известна преди Луис да стане известен. И въпреки всичко, приятелството между двамата започва след като Дороти му пише фен писмо по повод писмата на Душевадеца. Колко от вас се е чели или имат идея за какво става въпрос? Добре, значи ще ви стане интересно как е протекла първата им среща. Чрез писма. Две места, откъдето може да почерпите информация, е книга, която излезе, мисля, преди 4 или 5 години на Джина Далфонсо. И също центърът Уейт към колежа Итън имат много интересна презентация, двамата директори я правят, в която показват кореспонденцията между Дороти и Джак. Книгата не ви я препоръчвам, на мен беше супер скучна, но пък лекцията от колежа Уитън е направо страхотна. В смисъл, гледаш и се смееш, но е на английски, както не разбирате, там е проблема, но иначе е много интересна, заслужава си да се види. Така, Дороти му пише, като му праща читателско фен писмо по отношение на писмата на Душевадеца, възхвалява го за добре написаната книга и съответно прилага, това, което те питат, фен-фикшн герой, тя си измисля собствен демон, кръщава го Слип Драк. Слаб Дрик, окей. Интересно име. Той е навеждата на мисълта, че той е демон на някакъв слузест, гаден капещ образ, на който тя е пациент. И тя пише за себе си така. Ефектът от написването на тези пиеси върху характера на моя пациент е напълно задоволителен. Вече имах честа да съобщя за интелектуална и духовна гордост, щеславие, самовлюбен догматизъм, непочтителност, богохулно лекомислие, често посещаване на театрални компании, капризност, нетърпение към поправяне, полемична ярост, късогледство, пренебрегване на домашните дела, липса на милосърдие, егоизъм, носталгия по светските занимания и нарастваща склонност да смята Библията за литература. Луи се смая на писмото. Не е очаквал такъв остър език. Дороти има много интересен изказ, много интересен светоглед. Двамата обаче си пасват страшно много и Луис казва за нея, че Дороти е първият човек, значим човек, който му е написал читателско фен писмо. Той каза така, че ме хареса, защото тя ме харесваше. А по-късно, заради необикновения хъс и острота на разговора ѝ, харесвах я, както харесвам силен вятър. Да, Дороти е била много интересен човек. Двамата поддържат кореспонденция 15 години. До времето, в което Дороти... Интересното е, че първите 5 години те говорят за литературни неща или за теология и апологетика. Свързвали са ги няколко неща, свързвали са ги трима големи автори, с които имат връзка и двамата. Това са Гилбърт Честъртън, Чарлз Уилямс и Данте Алигиери. И двамата са почитатели на Честъртън. Дороти е била в един клуб с него. И двамата много са харесвали Вечният човек. Другият човек, който е общ между тях, е Чарлз Уилямс. Чарлз Уилямс е един от авторите, известен автор е, не знам на българската аудитория колко е известен, но един от интимите. Той има много интересен и особен характер. Дороти се сприятелява с него преди Чарлз да се сприятели с него, но и двамата са много близки и той оказва влияние върху писането и на двамата. По време на дружбата им Чарлз Уилям умира и Луис организира общо писане на есета сборник от есета от различни автори в негова чест и Дороти участва в същия сборник. И малко след като го написват обаче започват да излизат някакви неприятни факти около живота на Чарлз Уилямс. Няма да се пускаме в тях, но и двамата приятели отказват да повярват и Дороти и Джак, че нещо такова е възможно. Излиза, че е възможно и в някакъв момент спират да говорят за това, въпреки че допреди това са опитали всячески да защитят паметта му. И
след 5-годишна кореспонденция, която е била изключително и само върху литературни разговори, постепенно кореспонденцията преминава в лични разговори. Писмата са били в първата си част, покриващи, така се каже, професионалната страна, но после са започвали да си споделят неща, които даже не са споделяли пред други хора. И двамата са станали страшно уязвими и открити един към друг. В едно от писмата си Луис цитира, използва цитат от венецианския търговец на Шекспир и казва така: той казва: писмото ти блести сред ежедневната поща като добро дело в един покварен свят. Двамата стават много близки. Когато е имало бомбардировки върху Лондон, при една от тия сирени, Дороти взима книгата Божествена комедия на Данте Алигиери, за да чете нещо в бункера. Започва да чете и се влюбва безвъзвратно, което сближава двамата страшно много, защото Данте е един от авторите, които оформят почти целия светоглед на Луис и почти цялата му кариера литературна, включително и като академична литература и като художествена литература. Дороти се захваща да превежда Божествена комедия. Какво каза? Дороти се взема да превежда Божествена комедия и изпраща всяка глава за прочит на Луиса на среща. Рецензира всяка глава. Още да си представите за какъв обем работа говори. Много е очарован от превода и същевременно обаче има много различия в това как трябва да звучи превода на Данте. Той изпраща градивна критика, хвалят се един друг, критикуват се един друг, страшно добри приятели са. При един случай, в който Дороти трябва да даде лекция в факултета по италианистика, той прави и партии за нея. Двамата се виждат, когато има възможно. Джак е бил страшно непохватен в компанията на жени. Така че първоначално това, че са си писали години наред, всъщност много удобно е създало приятелството между двамата, защото той не се чувства много добре в компанията на жени, просто не е знаел как да общува с тях. Но когато са можели, двамата всъщност са се срещали и очевидно е, че Джак много я е обикнал. Доведеният му син Дългас Грешъм казва, че когато тя е починала, тя почина внезапно на 64-та година, на 64 годишна възраст, след като получава удар. Той казва, че това е първият път, в който вижда доведения си баща да плаче на глас. Те го питат, мисля по-нататък, дали Дороти е била почетен член на инклингите. Луис казва: не, никога не е била нищо от инклингите, но беше наш добър приятел. А за него по-голяма похвала от това няма. Като казва, че Дороти е била техен приятел, това е далеч над членство в клубове, далеч над някакви титли, страшно много я е обичал. Те канят всъщност Джак да изнесе слово на погребалната церемония. Той обаче е бил здравословно много зле, не успява да отиде, но пък праща словото, което да се прочете. Някой друг го прочете там и ще ви прочета само два кратки откъса от там, просто за да видите за какво говори. Той казва: Дороти нито веднъж не си позволи да потопи автора и артиста в благовестителя. Разбира се, макар че изкуството и благовестието са различни, те се оказват взаимно необходими. Лошото изкуство на тази тема вървеше ръка за ръка с лошото богословие. Ще ви върна малко назад. Когато Дороти му изпраща първото фен писмо по отношение на писмата на Душевалеца, тя е получила писмо от нейн фен читател, в който той спори с нея на тема за Бог, на различни теми, и тя му пише така. Пише на Луис, обяснява му за ситуацията с въпросния досаден читател, който не спира да му пише писма и казва: трябва да ти го препратя на тебе, ти обичаш душите, аз не. Ти се занимавай с него. Оттам обаче те започват да си говорят много на тема апологетика, защото и двамата са части от Англиканската църква и двамата всъщност имат много силно усещане за призив, за християнски живот. И Луис на няколко пъти я кара да участва в общи сборници, в които са писали апологетичния сетър. Дороти отказва всеки път. Тя има убеждение, че ако не си сигурен, че трябва да го правиш и ако по някакъв начин правиш нещо половинчато, по-добре изобщо не да го правиш. И години наред тя отказва да пише каквито и да е апологетични или християнски есета. И той в едно писмо и казва: не трябваше изобщо да ти казвам, просто трябваше да продължавам кореспонденцията и аз после да я включа в изданията, така както ми пише, защото са обсъждали страшно много християнски теми. Той каза: не съм такъв лош човек, че да те измамя. И още една част от
панегиричното слово. Той казва така, той хвали за превода на Божествена комедия. Тя превежда Инферно и Пургаторио и започва Парадизо, но умира. И той завършва така, вместо да успее да преведе Парадизо, той казва, вместо това тя умря. Отиде си, както човек може с цялото си смирение да се надява, за да научи повече за рая, отколкото дори Парадизо може да й каже. За всичко, което е направила и била, за удоволствието и полуката, за борбената и вярност като приятел, за смелостта и честността, нека благодарим на автора, който я е създал. Така че и двамата остават за цял живот приятели. За най-накрая съм ви оставила Уолтер приятелство, което Луис завързва. Уолтер Хъпър е бил студент, мисля, че завършва магистратура в университета в Кентъки и попада на някаква книга, той дори не си спомня коя е книгата, но предговора е бил от Луис. И всъщност точно предговора го грабва. Той веднага почва да роби в библиотеката университетската и единствената книга, която успява да намери, е Чудеса на Луис. Интересното е, че книгата Чудеса най-вероятно е събудена като идея от Дороти. Дороти е тази, която се пише с досадния фен, който много не вярва в чудеса. Тя отказвала да се занимава с такива досадни души и казала на Луис, не е зле да се напише една книга на тема Чудеса. 4 години по-късно излиза книгата Чудеса. Както и да е, Уолтер Хъпър бива повикан във военна служба и казва, че 2 години е носил книгата Чудеса в джоба си, не е имало упражнения, не е имало наряд или каквото и да е, без да си я носил с него и при всяка почивка е изваждал да си я чете. Бил е грабнат от текста. Той пише такова читателско писмо на Луис и Луис, верен на характера си, му отговаря много бързо. Двамата започват да водят кореспонденция и в един момент Уолтер Хъпър му казва, че иска да напише някаква академична малка книжка за него, като част от голям проект в университета. Луис не е особено очарован от тази идея, той просто не е обичал да бъде известен, но се съгласява да се срещнат, когато Хъпър пристигне в Оксфорд. Те се срещат в неделен ден, Луис го кани на чаша чай у дома. Пристига Уолтер Хъпър, пият повече от 12 чаши чай, прекарват си много добре, часове наред разговарят. Уолтер Хъпър е бил запленен от него. Той казва, че когато е дошло ред да си тръгне, започна да съжалява, че изобщо е дошъл. Той си казва, как ще се тръгне и повече няма да се видя с този човек. Стига до спирката и много интересно, Луис му казва, типичен негов стил, няма да ми си измъкнеш, утре идваш на среща на инклингите. По това време, вместо във вторник, те се събирали в понеделник сутринта, защото вече Луис работил в Кембридж и понеделник след обед пътувал за Кембридж. И така на другия ден отиват заедно, срещат се в клуба, в кръчмата, в която са се срещали. Тя не е първата Бърден Бейби, ами отсреща вече са се събирали в отсрещната кръчма. Там се е запознал с няколко от инклингите. И Уолтер разказва, че тази първа среща с инклингите направо му е отворила очите за Луис. Защото Луис е умел да води разговор, както никой друг. Поне така твърди Хъпър. Чакайте да видя да, имам слайд, в който да ви направя думите на човека. Но той казва така, в групата Луис правеше за другия човек разговора изключително лесен. Вместо да се чувстваш дребен или невеж, Луис те караше да се включиш, да се отвориш. В този аспект Джак така приличаше на Бога, той искаше другия човек да блесне с най-доброто в себе си. Макар да говореше малко, Луис правеше възможен добрия разговор. Не съм срещал никой друг, който да може така да те накара да се отпуснеш и да заблестиш, както Луис направи в тази среща. След сбирката си казах, Уолтер, започваш да ставаш интелигентен. Приключила срещата с инклингите, излезнали отвънка, на ъгъла на тротуара стоял просяк. Каквито пари имал в джоба, Луис ги извадил, дал ги на просяка и Уолтер казва, че ден днешен го е срамно го попитал, защо му даваш тези пари, неделия страх, че ще ги похарчи за бира. При което Луис казва, ако ги запази, и аз ще ги похарча за бира. Човекът е имал страшно щедро сърце. Тръгнали да се разделят, Уолтер Хъпър пак благодарил му за отделеното време, за прекараното време, а Луис същия начин му каза, няма да ми се измъкнеш.
Утре идваш, пак на гости от добро. И останалото, както казвате, история. На другия ден той отива в къщата на Луис и Луис му казва: брат ми се е запилял по Ирландия, Господ знае кога ще се прибере. Лорни много ги обича тия запилявания по Ирландия. Там е имало, ако не се лъжа, католически манастир, в който монахините се държали много добре с него и на Лорни много му е харесвало и понякога се е запилявал с цели месеци там. А на Луис му е бил нужен някой, който да пише писмата, защото не е могъл да се справя с тия писма, които е отговарял на читатели, така че предлага работата на Уолтер Хупър. И той я приема. И така той става негов секретар в последните години от живота му и е пълен със случаи, от които хем да се смееш, хем да се възхищаваш и на двамата, но особено на Луис. Той казва така: сутрин са писали по 2 часа писма, след това са чели тихичко всеки съответната си книга, която е чел, в смисъл и двамата са вършили академична работа, но в един момент той се е чувствал длъжен да остави Луис насаме и след обедните часове го оставил сам. Но било много любопитно дали Луис си взима дрямка. Той казва: поглеждах през ключалката, обаче не може да видя какво се случва и в един момент не издържа любопитството ми го пита: Джак, чуда се, взимаш ли си дрямка след обед? И Луис казва: не, ама дрямката понякога ме взимаме. Имали са страхотно време заедно. Уолтер Хупър е пълен с истории, в които разказва за живота им заедно, за това, което са правили заедно. Страшно много е останало от него и е много ценен материал. На 27 ноември 1963 година умира Джей Еф Кенеди. Тогава умират и Уолдъс Хъксли и Луис. Заради Джей Еф Кенеди, за другите двама се разбира чак 3 дни по-късно, просто защото Кенеди умира много трагично и новината обхваща целият спектър от вестници. По това време Уолтер е бил в Щатите, върнал се по някаква работа заради майка си. Приятелите на Луис му се обаждат и му казват да се върне и му казват, че според тях работата на Уолтер ще продължи дори и след смъртта на Луис, защото има много какво да се свърши. Уолтер остава да работи след смъртта му и всъщност за това го оставих накрая. Това е човекът, на когото дължиме повечето от изданията, които виждате на Луис, които са издадени след смъртта му. Този човек събира цял живот писма. Той работи почти 5 десетилетия след това за как се води, не знам аз, смисъл за Килнс, като наследствена на Луис фундация или било какво е било. Но той започва да издирва всякакви поеми, статии, лекции, които Луис е публикувал в седмични издания, които са забравени. Търсил ги е по библиотеки, в църкви, където е намирал стари издания. Много от книжките, които са сборници от есета, са точно такива есета, които са намерени от някогашни стари публикации. Също се е взел с много тежката работа да издирва писмата на Луис. Тия писма се издирват и след смъртта на Уолтер Хупър. Лайл Дорсет е другия човек, който работи по този проект. Но работата на Уолтер Хупър произвежда 3 тома писма, над 3500 страници писма броя. Като имате предвид, че страшно много от писмата са загубени и страшно много от писмата, които са намерени, са нечетливи, страшно увредени са. Например, кореспонденцията с съпругата му Джой е такава намерена, но е била от влага увредена, абсолютно невъзстановяема. Можа работа, има си причина Бог да не запази всичко от Луис. Интересното е, че Хупър разказва, че когато се е прибрал много набързо от щатите обратно в Килнс, е заварил Лорни да гори материалите, които са останали от Луис. Сега може да ви се стори, че тук има някаква злонамереност, но няма. Материалите са горени по заръка на Луис. Той е считал, той не е имал някакво огромно мнение за себе си, но той е мислил, че след него трябва да остават със сигурност всевъзможни материали. И Лорни е горял материалите с убеждението, че постъпва правилно. Че това, което прави е, двамата брати са си вярвали безрезервно. Каквото са си казали, се е считало за казана дума хвърлен камък. Човекът е вършил каквото е мислил, че брат му иска да свърши. Въпросът е, че Хупър е казал: моля ти се, не дей да гориш повече. От 3 дни горял той между другото на двора, така казва градинария. И Лорни му казва: каквото се береш днес събереш, давам ти 2 големи куфара, другото отива на огъня. И Хупър събира всичко, каквото може от къщата в 2 огромни куфаря и ги мъкне на ръка до спирката и оттам почва работата му. Той умря преди няколко години, но още преди няколко години беше поканен като лектор в едно полско училище, чието патрон носеше името на Клайв Степън Луис.
Изнесъл беше лекция и след лекцията едно от момичетата става и го пита: как се чувствате цял живот да работите под сянката на някой друг? Той казва: чувствам се прекрасно, просто прекрасно. Той, Уолтер Хупър, не мисли, че би могъл да има по-богат живот и по-пълноценна професия от това да изнамира писанията на Уис. Омръзна ли ви или искате още? Добре, ще поговорим още малко за писмата на Уис. Добре, че е бил Уолтер Хупър да ги запази, добре, че е бил той да ги направи в издания. Между другото, той е човекът, който се преборва за повторни издания на книгите на Уис. Уис се обзалагал с него, че умре ли той, книгите му ще умрат. Това е била обичайната практика. След смъртта на автора, повечето книги са замирали като интерес, не е имало интерес към тях. И тогава даже Уолтер Хупър се обзалага с него и казва: искаш ли да се хванем на бас, че няма да заляза в книгите ти? И той казва: аз излязох прав в спора. Но зелен Уолтер Хупър отива и говори с издателство Колинс. И убеждава да издадат една нова и една стара книга на Уис. И това повлича крак. И книга след книга се издават наново и се оказва, както казва Толкин, че Уис е един от хората, които приживе да са издали по-малко книги, отколкото постмортем. Интересното е, че и Толкин си е мислил същото за себе си. И той си е мислил, че звездата му ще залезе след като умре. И Кристофър е бил тоя, синът му, който всъщност се е погрижил звездата на Толкин да не умира след като той умре и книгите остават в обращение. Но според изчисленията на Лорни, който повечето време е работил като секретар на брат си, Уис си е писал с общо около 12 000 души. Като някои от тези хора кореспонденцията е цял живот. Много дълготрайна. Интересното е, че от една страна Уис твърди, че Бог му го е казал, в един от разговорите казва, че Бог му е казал, че е длъжен да отговаря на всяко писмо, което получи. В друг разговор с приятели той казва, че е убеден, че можеш да пишеш всякакви книги, но издадеш ли ги, си длъжен да отговаряш на читателските писма, защото никой не те е карал да ги издаваш. Той е имал такова убеждение и той казва, че длъжен съм да отговарям на тия писма. Но когато Уис казва това, все още звездата му не е изгряла. За 2 години той издава Проблемът болка, трилогията за професор Рансъм, писмата на душевалеца и изведнъж писмата заболяват. Човека изобщо не е знал с какво се захваща. 200-250 писма на седмица. Човека е писал сутрин по 2 часа всяка сутрин, за да отговаря на всеки, който му пише. И понеже е имал проблем с палците и не се е справил, затова наема Лорни и Лорни започва да пише, когато той се уморява, под диктовката на Уис. Един от тия хора, които събират писмата, мисля, че той работеше към колежа Уитън, Лайл Дорсет, той разказва за една колекция писма, които намерили у една жена, когато отишли при жената и тя им дала писмата, ръцете й трепели и с сълзи на очите ги дава. И той казал: ама ние ще ги върнем писмата, само ще ги фотокопираме и ще ги върнем. И тя започнала да им разказва, че тия писма са изпасили живота. Тя е била студентка на Уис. Поради проблеми отпада от университета, започват да си пишат заедно, тя изпада в депресия, на прага на самоубийство и едно от писмата на Уис я връща обратно, буквално прага на смъртта. Те продължават да си пишат и той с много голяма грижа и пише, отговаря на проблемите и започва да се затъмнява. Тя казва, че писмата му са й помогнали и в брака и в това, че са имали трудни взаимоотношения с дъщеря и страшно много са й помогнали. Пълно е с такива хора, които са запазили писма от Уис, които са събрани по-късно, които разказват колко много писмата са им помогнали. В повечето случаи не са били дълги писмата, обаче са писани точно по същия начин, по който ви прочетох писмото към Толкин, с много голяма грижа. Да не говорим за писмата към деца. Аз такива писма към деца не съм виждала. Говори като са сравни. Много често искат децата да се молят за него по конкретен проблем. Очевидно е, че е считал не само, че децата са равни, а и че са много ценни и има какво да получиш от тях. Така че, затова ви казах, че според мен е супер силата на Уис е любовта и приятелството, защото няма начин нещо друго да те движи, да дадеш толкова много от себе си и толкова много влияние да оставиш след себе си.
Има две неща, с които искам да завършиме, за да разберем просто откъде идва, това са трите дома с писмата на Луис, откъде идва това отношение към живота, да не сте разговаряли с пустосмъртни. Нации, култури, изкуства, цивилизации, те са смъртни и техният живот е за нас като живот на насекомо. Но тези, с които се шегуваме, с които работим, с които се женим, които подиграваме или с които злоупотребяваме, те са безсмъртни. Безсмъртни ужаси или вечни великолепия. Това не означава, че трябва да бъдем непрекъснато твърде сериозни. Трябва да се забавляваме. Но нашето веселие трябва да бъде от онзи вид, и всъщност това е най-веселия вид, което съществува между хората, които от самото начало са се отнасяли сериозно един към друг. Без пренебрежение, без превъзходство, без предубеждение. И още един кратък цитат, за да разберем какъв е мотивът му да бъде такъв добър приятел. Той казва така: приятелството е най-голямото от земните блага. Със сигурност за мен то е най-голямото щастие в живота. Ако трябва да дам съвет на млад човек за мястото, където да живее, мисля, че трябва да кажа: жертвайте почти всичко, за да живеете там, където можете да бъдете близо до приятелите си. И ще завърша с нещо, което е моето впечатление за Луис. Не знам колко от вас са запознати, но в една от проповедите си Христос казва думите ви да бъдат да или не. А това е някакъв специфичен идиом от това време, но идеята е, че думите ти, характерът ти, поведението ти трябва да бъде с интегритет, че трябва да тежи на мястото си. И Луис, според мен, е точно един от тия хора, които страшно тежат на мястото си. Ако имате в ръката си биография негова и започнете да четете биографията с последователността на издаване на книгите, ще видите колко много лични и автобиографични данни има в самите книги. И в академичната литература, и в художествената. Луис е писал за това, което най-много е обичал. Това, което най-много е ценял. Същите неща ги е живял, доколкото му е било възможно. И точно от тази гледна точка Луис не е от обикновените автори и той не създава почитатели. Моето усещане е, че точно създава приятели. И то приятели за цял живот. И понеже е писал толкова открито, когато му четеш произведенията, включително и апологетични, и академични, можеш да видиш как се е разгръщал светогледа му, как е разтял светогледа му и да видиш как той те води буквално за ръката на цяло житейско пътешествие. В Стария завет думата за слава всъщност означава тежест, нещо солидно, нещо непоплатимо. И Луис, колкото и да е ненавиждал популярността, всъщност си е спечелил слава, според мен, точно заради това. Защото нещата, които прави, са оставили непоплатима следа след него. Това е нещо, което точно прилича на солидно приятелство. Това е от мен. И аз благодаря. Значи със сигурност Луис е един литературен феномен и не само в литературата на 20 век. И това е изумително просто как този човек има почитатели и е приет, и е обичан, и е четен от хора и от трите големи деноминации. И вярващи, и невярващи. И католици, и православни, и протестанти, всички искат и казват, че той е техен. И този човек е обичал много Бога. И това се вижда, когато четеш книгите му и е много впечатляващо. И в тази връзка аз искам да завърша с една мисъл негова, която е на неговия гроб, която много харесвам. Тя е много кратка и звучи така и казва следното. Вярвам в християнството, както вярвам, че слънцето е изгряло. Не само защото го виждам, но защото чрез него виждам всичко останало. Много ми харесва тая мисъл, искам да споделя с вас. Благодаря ви. Сега имаме време за кратки въпроси. После ще имаме време и за лични разговори, така че нека във въпросите да бъдем кратки. Имате думата.